Нов дигитален клуб отвори врати в регионалната библиотека Пенчо Славейков във Варна. Безработни, възрастни граждани и хора от уязвими групи ще използват центъра за достъп до ресурси и обучения. Дигиталният клуб е финансиран от Европейския съюз. Дигиталният клуб отвори врати в началото на седмицата и вече очаква първите си посетители. Целта на този тип клубове е да се осигурява безплатен интернет достъп на различни граждани, които са от социално уязвими групи, които да могат да намират информация, свързана с държавната администрация, евентуално да участват в някакви курсове, които са за квалификация или преквалификация. Ползвателите на клуба на този етап не са задължени да имат читателска карта в библиотеката. Биха могли да се обадят и да заявят желание да го ползват, тъй като ние имаме 8 работни места, е възможно в някакъв момент те да бъдат заети, да не можем да осигурим достъп на всеки желаещ. Ползвателите на дигиталния клуб няма да са сами, а ще имат наставници. Нашата роля не е да обучаваме, а да настаним и да дадем възможности на хора в неравностойно положение да имат достъп до клуба. Ще се провеждат също изпити, така че трябва с предварително записване в регионалната библиотека. От регионалната библиотека казват, че новият дигитален клуб ще се ползва само за посочените дейности.